как Криси ще участва в моето видео. Да. И искате ли да направим епизод, кой е по-добре да си на 4 или на 8? Епизодът се казва 4 срещу 9. Аз още съм на 8,5, да приемам, че съм на 9. Защото така. Да. Кики, какво гледаш? Кики, нали искаш да участваш в видеото? Да. Еми говори. Ико, какво правиш въобще? Добре, Кики. Разбрахме, че ме обичаш. Айде. Чао, хора, и оставете лайк и се абонирайте. Чао!